Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където продължаваме с мода, при който получаваме случайен ефект на всеки 30 секунди. Преди да продължим обаче, искам да ви напомня, че днес от 18.00 ви предстои един малко по-интересен стрим, на който ще играем PUBG от телефон и стримът няма да бъде от компютъра. След което в 20.00 ще рестартирам стрима и ще се прехвърля на компютъра. И ще чакаме с нетърпение 8-ми сезон на Fortnite, където се твърди, че ще участва и Наруто. А разбира се, вие ако искате още на тази поредица на GTA, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сидите всеки ден. А сега да видим какво ще ни се случи днес. Знаете, колко по-болезнено, толкова по-забавно. Или мъчително, не знам. Сега ще разберем. И прекрасното е играта, даже крашна. И така, пуснаме точно до мисията. Нямам идея как, но това е огромен късмет и сега ще изтичам пеша до там. Ако разбира се, ефекта не ме убие докато стигна. Давай газ, Франклине! Бързо, виж, по-бързи от автобуса! Давай! Давай! Леле, всеки момент ще пусне ефекта. Рип! Миньони. А хората говорят като миньони. Майко мила. А. Всъщност тази се смали. Майко мила. Я съм малък. Погледнете ме. Вие. Така. Добре да започваме мисията. А. Какъв е той, бе? Айде, спукаха се гумите. Малкият миньон! Колко ли пъти ще умра днес по време на мисията? Мали фотоапарата колко е голям. Ау, да! Заминаха! Ми така е като си нисък. Yeah, it's true, man. I'm gonna be big. I'm gonna be huge, right? Glamorous life I lead. Това казвай го, това казвайки го, докато е миньон е топ направо. Дъжд от превозни средства. Заминах. Alright, look, this if you get a chance. Right? I mean, there's no rush. Okay? Oh, and what I'll do is I'll send you a list of names and some links so you can see who they are. Right? Ясно. Айде, връщай се в контейнера. Опа, стана голям. Да, страхотно. Айде, затваряй се, Сашко. Тук трябваше само да разговарям с това миньон. Много полезно беше. Сега отиваме да продължим основните мисии на Франклин. Защото допреди малко я нямаше. Спи ми се и нагледам какво правя и ще умра. Не, спална ми се мъжки компаньон, поне да беше женски. Стига бе! Не съм обратен. Ох, майко, той път даже умрях. Олеле! Извънземните ми говорят. Отгони ме полиция, дори не знам за какво. О, не, не искам да започвам мисията така, аз няма да разбера нищо, ще ми говорят на китайски. О, не! Педовете са безмозъчни. Да, нищо ново, не стига, че говорят и на китайски, пък и безмозъчни. Давайте да започваме мисията. Гледай го, той е ненормалник. Абе, трябваше да изчакам. Късно е. Това жена ми ли е? Абе, той Франклин е безмозъчен, май! Какво е това, бе? Да, знаеш, че разбрах нещо. Какво се случва? Аз само разбрах, че се напсуваха, да. О, пари! И се самоубих.
А, това е фалшива смърт. О, не мога да повярвам, той имало и такива. Я, Тревър. Добре, горе-долу ги разбирам. Ама много детско говорят. Не, това е фейк, това е фейк, това е фейк. Сигурен съм, че е фейк. Не е фейк. Демит. А оправи се поне звука. Камерата все още ми е лъкната обаче. Добре, за момента всичко е чудесно. Доближаваме се до мисията. И няма какво да ни спре. Надявам се. Така, отиваме на Grove Street. CJ, там ли си, братко? Опа, дано нещо не ме провали сега. Battle Axe, окей. Тъмън ще има с какво да се бием. Я гледайте го, Тревър. Не мога да тичам обаче. Лошо. Courier service. Package to collect. You got the grip? Present and accounted for. Ooh. You like that, huh? Ще купуваме бяло. Now we talking. Не го режи, бре! А той иска да го шмъркне. Оле, майко, какъв наркоман. So we good, nigga, right? Well, let's go. About a taste. No, man, we leaving. I want a taste of the other side of the brick. Now you heard what your boy said, you're leaving. Hey, give me the back. Whoa. What the fuck? Did we ask for a key or a fucking ounce? Man, that's motherfucking drywall. Tony's mommy. You can't fucking hustle a hustler. Айде, запукаха се. Дал ни е тупла четворка. Не мога да стрелям. Оставе. Аха, само който погледна и умира. Ясно. То дори няма нужда да стрелям. Е така. Боц. Главата. Умря. Той е там, главата да му напукам. Така. Олеле, това е много яко. Леле, кучето ми. Внимавай. Джони. Откъде, бре? Чайте то да го застрелям. Така, това е най-якия ефект. Гледайте. Три хедшота без проблем. Ей така. Добре, заминаха. О, не, има още много. Бързо, бързо идвайте, че ефекта ми свърши. Не мога да ги оцеля. Замина. И какво стана? От какво умрях? One hit KO. Браво, браво, браво игра. Тъмън ги избих. Добре, два. Кой ме уби сега, бе? А Тревър, то явно няма значение кой оцелят от нас. Ох, кво остана сега? О, не! Оле, героя ми стреля и всички са безсмъртни. И чудесно. Да. Невероятно. Ще се мре. Така, 3, 2. А база какво броя, бе? О, не! Играта ме мрази, аз ви казвам. Страхотно. Имаме напредък. Стигнахме до някъде. Не мога да мръдна. Не мога да мръдна! Така, Рамбо първа кръв. Ще ми свършат патроните. Добре. Спрях да стрелям вече така. Мисля, че е време да извадя тежката артилерия малко. Ей така.
Добре, лека полека. Свършиха патроните. Падай. Лека. Някой в близко разстояние ме пука. Ей, тука някъде. Ей, там има. Добре, този е долу, този бяга. И той падна. Давай, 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 давай. А, шимпанзе? А пак, кво е? Тука в дясно кола. Тия в колите са най-лесни, те просто дори не... Зад нас. Оу, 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 оу! Колите подскачат. Ясно. Тук стремър ще е по-добре по принцип. Защото може да спре времето. Оле, куки ли дойдоха, бре? А! Сапа какво стана? Ламар! Ламар! Не бе, защо ме стреляш, бе? Защо ме стреляш, бе? Качвайте се! Защо тръгнаха да бягат? Насам нямам никаква представа. Идвам, идвам, идвам! Бързо бегите, бегите, батко! О, искаха жената! Чакай, прехвърляме се на Франклин. Взехме заложник. И хова е ремрънкай. Отиваме вкъщи. Не! Убихте жена ми! Ооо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 
Има заря! Страхотно! Няма жена. Не е писано. Добре, бе, нямам ли някаква бомба? Нямам. Хайде, чао, до свидания. Дай до тука, бе. Така. Аз не мисля, защо не си я спомням. Беги, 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 батко! Бе, къде сме сега? Опа, съжалявам. Давай, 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 давай. Добре, справяме се чудесно. Ай, тъмън до края на мисля, най-вероятно няма да има никаква мета. Много удобно. Следиха се. А сега трябва да загубим кубите. Окей. Айде, падай бе. Падай бе. Добре, падна. Ютърн. Завъртяме. Минахме мисията. Добре. Супер. Супер! Браво! С малко доста провали, ама какво да направя? Ами хора, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате да гледате следващата мисия, възможно най-скоро. Не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. И към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!